Днес си говорим за болка в вътрешната част на коляното. Така, както виждате, пред нас имаме един модел на коляно. Ако премахна капачката и сухожилието на квадрицепса, може да отворим самото коляно отвътре и да видим какво се случва тук. Синьото е фактически вашият менискус, който естествено може да бъде разкъсан отвътре и да създава симптоми на болка от вътрешната част на коляното. Ако имаме ротация на фемура, подобно на тази ротация тук, и натиск в вътрешната част на менискуса, ако менискусът е скъсан при този натиск, това може да доведе до болка или проблеми в вътрешната част на коляното. Друго нещо, което може да създава този проблем или тези симптоми е тази връзка, която виждате тук. Медиалната колатерална връзка, която свързва естествено фемура и тибията тук. При подобен тип движение, където фемура фактически излиза навън и създава разтягане върху тази връзка, това може да създаде проблеми или болка. Ако вие имате такава болка и вашия терапевт не прави никакви тестове и не може да ви обясни дали болката идва от менискус или от връзка или от нещо друго, значи трябва да смените терапевта.